да съобщим резултатите за жени. Казвам подред. На първо место с време 3:18 Димитър Аврамова. Медала връчва главния съдия на адвокатското състезание по ориентиране. На второ место Гергина Даменова. И на трето место Людмила Митова. Следващите класирани по реда на пристигането са Ариан Кацуцова, четвърто место, Пепа Стаева, пето место, Мария Фанева, шесто, Николета Кермичиева, седмо, Стефка Парванова, осмо, Радосина Стоянова, десето, Мария Кермичиева, 11, Нина Мичева, 12, Надежда Боричева, 13, Таня Павлова, 14, Кристина Колева, 15, Галина, Диана, аз съм 10. Така, това са резултати от учителя.